Добър ден! Аз се казвам Любомир Стоянов и съм от Варна, от ресторанта Кантуриш. Съм сомелиер на България за 2006 година на второ място и 2007 на първо. Това е Димо Димов, и така един от кулинарните светила в България, невероятен готвач и собственик на фирмата Култ Гурме Кетеринг. Така двамата ще се опитаме така да споделим нашите знания и нашия опит с вас. Аз за виното и за шампанското, а той в негови води, така да се каже, за храни и за готвене. Но връзката и акцента е на шампанското. Така, искам да започна от начало. Шампанското е един много специален продукт. Така, това е, може би, едно от най-скъпите цена на грозда. Цена на грозда в света. Примерно миналата година, нали, беше от 8 евро на килограм се продава гроздето до 5 евро. Според процентите. На 100% 8 евро, а на 80 5 евро на килограм. За да се... Моля? Ами има една система, която се нарича Ешел де Кру, и които са Гран Крю с 100%. Те са най-високата цена, 8 евро, а 80% слизат по-надолу, те са 5 евро. Нещо такова е. Нали? Като всеки обаче има право да се определя собствената цена. Но пък те се знае кое какво е и там трудно има флуктуации. И за една бутилка шампанско, това както виждате, трябва около килограм и половина между и 2 килограма грозде. Нали, може да си представите какво струва това нещо. Най-скъпите бутилки в света са винно шампанско, понеже имат най-дебело стъкло. Отлежаването е, примерно при избата Татанже, в случая минимум 4 години. Този продукт стои ето така, върху финната отайка. Аз не трябва това да го правя, между другото, сега в момента, защото ще ми бъде потно да го отворя. И след това се продава. Значи това нещо след 4 години, след като е купено за такива пари, трябва да се продаде за определена цена. И след като човек си го е позволил, да кажем, че има статус, има желание, и той трябва да знае как се отнася с този продукт, защото това е нещо много финно и много елегантно. Значи, първо, ще малко, само 2 думички за складирането. Това е виното шампанското, което след като се дегоржира. Дегоржира означава, нали, като преди да се бутилира така в този вид, с тази тел и с тази тапа, той има една капачка. Нали? Която капачка се маха и се слага малко една специална течност, малко бренди, малко вино, за да може да се стабилизира, малко захар, ликьорът експедицион. Детераж е преди това. И това нещо се казва дегоржмент. Обаче при това дегоржиране влиза въздух вътре. И виното няма много дълъг живот, повечето вина, някои имат. Значи, и имаме един голям проблем с ултравиолетовите лъчи, един вид. Шампанското е най-чувствително от всички вина към ултравиолетовите лъчи. Затова никога не трябва да се складира шампанско в хладилник, никога. Първо, защото хладилника, когато по-дълго време стои вътре, то действа обезводняващо на тапата и тя се свива. И второ, защото отваря се, затваря се, сменя с температурата, не е както трябва. Вибрации трябва да стои на тъмно винаги, да няма ултравиолетови лъчи. Това е, може би, най-важното нещо. На тъмно, просто го забравяме. И когато решим да го пием, взимаме, слагаме си го 24 часа преди това в хладилника. Ако сме забравили този момент, нали, и искаме да го пием, обаче купили сме си нещо хубаво, слага се във вода с лед, ето така. Нали. Хубаво е леда да закрива бутилката изцяло. И има един трик, който използваме ние сомелиери, това е сол. Солта разтапя леда и го концентрира върху бутилката. И тя сваля температурата на виното по този начин. Просто го сваля, не го поддържа, да го сваля. И, нали, ако оставите малко, така, за 5 минути, като изкарам бутилката, ще бъде цялата оскръжена и температурата ще бъде много ниска. Така, това е следващия въпрос с шампанското, който много хора... Но това е вече въпрос на вкус. Каква да бъде температурата на сервиране на шампанско? Значи, много е проста, за мен лично, много е проста градацията. Колкото по-младо е шампанското, по-плодово и по-неангажиращо, толкова по-ниска температурата. Защото не искаме тогава свежест. Искаме да се наслаждаваме на продукта и трябва да бъде започват от 4 градуса и половина. Колкото по-комплексно, по-отлежало, по-сложно е шампанското, по-мощно, трябва да бъде малко по-висока температурата. Вече някои го пият на 10-11 градуса. Но всички в шампан казват, че никога не трябва да надвишава 10 градуса по Целзий температурата на сервиране на шампанско, колкото и да е отлежало, колкото и да е старо. Така, това за температурата. Така, ето, просто има малко повече вода, но започнало, пък и аз не искам да чакам. Трябва да се чака 5 минутки и ще видите как, нали, тук започва вече да се обледенява
от самата бутилка. Но трябва да се чака 5 минути. Така. Другия важен момент е отварянето. Значи и най-хубавата бутилка шампанско, а някой път бутилки шампанско струват по 5, 600, 1000, 2000 лева. Нали, не се струва да се пропилее само заради отварянето. Значи винаги е хубаво да не се дърпа само с ръка, а с трибушон или с ножче, да се отреже фолиото. Ето така, отстрани. За да може първо хубаво да виждаме телта. Ето така. Нали? Какво има около телта? Някой път може да е скъсана телта, ако е по-старо, може да е ръждясала и ние трябва да знаем това. Иначе не може да го отворим правилно. Друг път може да има мухъл тук около бутилката, която е хубаво да се почисти преди да се отвори. Нали? Малко вземаме от водичката и почистваме. Така. Значи, ето това не трябва никога да се чува, между другото. Така. Много е важно, ето вижте този пръст, никога не трябва да слиза от тапата, никога. Нали? Ето така, махаме. Така. Махаме. Така, внимателно. Държим го. Виждате, че го държа. Не го пускам. Така. Не го пускам никога. Така. И сега вече не държа. Значи, опитните сомелиери отварят само тапата. Но повечето хора не трябва да са опитни сомелиери. Това не е тяхна работа. Бутилката е по-тежка дъното. Значи държим го, ето така. И въртим бутилката, не тапата. Нали? Бутилката въртим. Ето така. Не трябва да се чува абсолютно никакъв звук. Нищо, никакъв пук. Само едно леко с... Само, че като не говоря, аз да не се изпусна. Така да се каже. Но никакъв, абсолютно. Ето, усеща се налягането. То е 6 атмосфери. Никой не трябва да се насоча към човек, защото гумата на лягането е 2 атмосфери, тук е 6. И знаете как гърмят гумите. Ето сега много е силно в момента, но просто не го пускам изобщо. Това е, даже не трябва и това да се чуе. Нищо, абсолютно. По този начин ние запазваме един голям чар във виното, защото това нещо 4 години е отлежало заедно с този въглероден двуокис, заедно с виното. И то е част от виното. Ако направя така, че да направи пук и да избухне, нали, част от виното навънка, ние губим може би 80% от чара на виното. Просто това шампанско може да го подарите на някой приятел, в кавички. Нали, ако така го направите. Защото част от букета, цялата комплексност, цялата така, тази красота на виното, тя заминава във въздуха. Шокира се, точно така, много правилно изречение на господина. И това са много важни такива мънички неща, които ако не ги спазвате, нали, ще имате, няма да можете да насладите на виното. Другото, което е, нали, много така комплексни шампански могат да се декантират. Но за да се декантират комплексни шампански, трябва декантера да бъде първо облян с минерална вода. Защото ако не е облян с минерална вода, много внимателно трябва, се губи много голяма част от газерността. Но това пак се прави при специални случаи. Така, другото, което е, не трябва никога чашата за шампанско да бъде охладена от хладилник. Отново се губи част от характера на виното. Не може да се усеща. Така, другото, което е, когато се налива, нали, е хубаво да се налива по тъгъл. Пак да не се... Целта е да запазим, колкото може повече да запазим гъста. Ето така. Налива се внимателно, лекичко. За да можем да оценим муса. Така, хубаво е чашата да бъде по-висока като тази, но пък е хубаво да бъде точно като тази, малко по-обемна, за да може да се усети аромата. Така, има едно нещо, което се нарича мус, нали? И крем на шампанско. Значи, колкото по-малки са балончета и по-бавно вървят, по-хармонично, и тук този мус, който се образува така в средата, нали? Толкова по-финно е виното. При вината, шампански, които са направени с въглероден двуокис изкуствено, балончета са едри, заминават и толкова. Точно така, като лимонада. Така, и това нещо, шампанското, започва да дава най-големия си чар, най-така хубавата си част, започва да я дава не веднага. Значи шампанско никога не трябва да се оценява в първите 5-10 минути след отварянето. Нали, много шампански, първо като ги пиете след половин час, по един начин така имат вкус. После като го пиете след още половин час, по съвсем друг начин, а пък и след още час, нали, трябва с много търпение и много бавно да се пие шампанското. Колкото е отлежало, по-старо шампанското и по-елитно, толкова по-дълго време трябва да се пие. По-бавно и по-комплексно става. Така, какви са правилата относно комбинацията на бели шампански и шампански розета? Така, значи, белите шампански можем да направим 3 основни точки
И ние се съсредоточим в момента към храната. Нали, то винаги има една дилема. Кое е първо виното? Кое е първо храната или виното? Когато избираме двете. Яйцето или кошката. Нали, то няма. Нали, трябва да решим. Сега решаваме храната да бъде. Да бъде нашата отправна точка, тъй като имаме така един най-добрите готвачи. И примерно казваме ингредиентите. Значи, ако в храната имаме лук или чесън, ако е суров, бялото е по-добре. Ако обаче е изпечен, розето е по-добре. Ако имаме маслини, ако са зелени, даваме просто пример за ингредиенти. Ако са зелени, бялото е по-добре. Ако обаче са черни, розето е по-добре, защото там са по-комплексни ароматите. Специално ако е стафидираната маслина, излиската, нали, която е натуралната, розето ще бъде много по-финно, много по-добре с нея. Ако имаме гъби, ако гъбите са сушени, това са най-комплексните гъби, манатарки, или ако са тъмни гъби, ето розето е по-добре. Ако са сурови гъби обаче, мариновани примерно, в печурки, кладница или пък пачи крак, много по-добре ще бъде бялото, отколкото розето. Ако имаме в ястие или в риба, ако имаме билки, ако са копър или шеврил, бялото е по-добре. Ако обаче имаме босилек, мащерка, розмарин, розето е по-добре. Примерно, ако имаме в едни аспержи, ги ядем чисти или с сос холандес, бяло. Обаче ако сложим прошуто или бекон, розе. Значи, тук гледаме съставките. Следващата точка – начин на приготвяне на храната. Ако храната е пуширана или пък направена на пара, съвсем неутрална, нали, тук имаме нужда от бяло, определено. Ако обаче говоря за пилешкото месо, то е универсално. Нали, то е като водката при коктейлите, пилешкото е при храните по същия начин. Ако също пиле го изпечем цяло с кожата на фурна за 5-6 часа на бавна температура, ще бъде много по-хубаво с розе, ако бъде с гъби, с домати и така нататък, ще бъде много по-добре с розе. Ако вземем едни зеленчуци, тиквички, примерно мариноваме ги тиквичките в лайм и увим с панак, ще стане много по-добре с бяло. Ако обаче същите тиквички ги гриловаме, много по-добре с розе. Начин на приготвянето е второто нещо, което трябва да мислим за да изберем между двете. И третото нещо е соса. Значи соса, пак ще вземем пилешкото, 3 различни соса на пилешкото. Значи ако е, примерно, соса, ако е бял сметанов, с розе, страхотно. С бяло, страхотно. Ако е, обаче соса е с домати, с розе ще бъде много по-добре. Ако обаче е с гъби, с манатарки и с бекон, ще бъде много по-добре с леко червено вино, отколкото с розе. Така, това са, нали, трите неща. Соса, примерно една паста. Една и съща паста с бял сос и с доматен сос. Ето веднага нещата се променят в едното или в другото. Има обаче някои правила, които не бих искал да кажа. Значи шампанското, бялото по принцип, единственото вино, което най-добре се съчетава с люти храни, но не много люти. Люти храни, когато се спайси, но не много. Така, има неща, които са забранени за шампанското. Това са, примерно, броколи. Просто тяхната киселиност не е много добре. Руколата също не е много добре за шампанско. Когато е прекалено пикантно, също не е много добре. Днеска Димо е приготвил 2 ястия, които са малки, но много така финни, с така сериозни съставки. Той ще обясни някои неща за тях. Първото предложение за бурута е миди сен-жак. Те са гарнирани с един спаначен флан. Като спаначеният флан е в консистенция на мус, т.е. той е приготвен на вонна баня, не е печен. И флана е нещо консистенция млечно яйчна консистенция, която обикновено е печена или е пуширана или на водна баня. В случая комбинираме сен-жака за бурута точно с един флан, който е в консистенция на мус. Сен-жака добре стои с бурута, първо като морска храна. И третия компонент в малкото ястие днес е един лек шафранов сос, който е съвсем лек, малко като декорация с лек шафранов аромат, мазен е соса. Спаначения мус сме се позволили да го направим малко по-мазен, отколкото аз го харесвам, нали, в стандартна ситуация, точно заради киселеността, която имаме в момента в чашите. Сен-жак е леко запечен, в момента е поднесен на стайна температура. Това е finger food, който е универсален, подходящ за ситуации като тази. Като цяло втората хапка, която ще представим, ще дойде след малко заедно с розето. Ще бъде патешко магре и малко трюфелово олио. Трюфеловото олио и връзката с розето Любо ще ви разкаже за нея. Патешкото като цяло, нали, не може да кажем, че е супер
подходяща комбинация да стартираме с шампанско, но в случая е най-доброто за розе. Има две грозда, които са позволени за розе. Това са Пино Нуар и Пино Моние, като често се добавя и шардоне в него. Почти винаги шампанското се отъждествява с тържества, с специални вечери, с Свети Валентин, с пускане на нови кораби, с Нова година. Нали? Това е първо. И второ, което е, малко хора са се замислили, но има изследване, което е доказано, че тези същите балончета, вижте муса, само обърнете внимание, още продължава. И то така се продължава. Значи тези балончета, които тук виждаме, те пренасят алкохола много по-бързо през непцето, отколкото всяко друго вино. Много по-бързо. И действат много по-бързо. И човек, нали, в приятна компания, така започва да вижда нещата много по-розови. И това е нали, причината за шампанското да е такова. Сега някакви други въпроси имате ли? Просто ми е интересно някакви въпроси. Някой има ли нещо да питам? Така много искам да отговоря. Някой, ако има нещо. Самите две вина. Добре. Значи Татанже е едно от най-така сериозните фамилии в Франция на шампанско. Там те притежават един уникален хотел, Декрион се казва. Това е втория най-добър хотел след Риц, Париж. Шампанското Татанже изцяло всичките им вина минават през млечно-кисела ферментация. Какво означава това? Значи млечно-киселата ферментация означава при шампанско, че вината се правят да бъдат по-меки и по-нежни. По-мазни също. Но когато има млечно-кисна ферментация, тези вина могат да се пият по-бързо. Това е добре за вината, които искаме да отлежават, нали? Които искаме да се пият по-малко, но те по някакъв начин успяват да го направят и за вина, които трябва да отлежават. Примерно техният Ком де Шампан, може да го питате там, той отлежава 10 години на финната си утайка. 10 години. А това е базовият продукт, който отлежава 4 години. Нали, може да си представите каква инвестиция трябва. Примерно други къщи, които няма да казвам сега, не е честно, нали? След 15 месеца се освобождават продукцията колкото може по-бързо. Нали? А те го държат 4 години това нещо. Сепажа е между двете 50% шардоне, 50% пино нуар. Това е класическа рецепта, която те винаги спазват. И тук много голяма част имаме от Гран Крю, неща, които са. Грозда, говоря. При Ком де Шампан всичко е 100% на Гран Крю. Има много интересно друго вино, което е 2005 година, винтич, също съветвам да го питате. Той е малкия Ком, така се нарича, така много интересно. В Ком де Шампан има 10% дъб нов. Тук няма никакъв дъб. Всичко е в инокс. Така, розето е от 80% пино нуар и 20% шардоне. Не е отлежало в дъб също. Има млечно-кисела ферментация при минало изто. Тяхната цел, тяхната философия на Татанже е финес. Те не искат мощни шампански. Искат, аз сега като се говорих с техния директор търговски, като пите една чаша, да питате, може ли още една. Това е тяхната цел. И мисля, че никак не е лоша философията. Като имат стил, имат и класа. Това е много, много важно при тях. Нещо друго да питате за шампанско? Някой друг въпрос? Извинявам се, това не е шампанско, това е живе камс. Това е кава. Да, извинявам се. Значи, точно така. Значи, разлика между шампанско и кава в момента почти няма никаква. Така като само в цената, която е в полза на кава. В случая гроздото е едно и също пино нуар. Да. Но иначе имат, белите са 3 грозда, Ксарело, Парелада и Кастио, които така преминават си през абсолютно същия процес като шампан. Едно към едно. Отлежават се в бутилка, нали, после се отлежават се върху финната отайка, дегоржират се, имат си години. Така че кава е един много добър регион за пиене на пенливи вина, които не са на цените на шампан, а в същото време са една страхотна себестойност и със собствен стил. Те са просто различни във вкус. По-интересни са. Тоест да приемаме, че технологията е една и съща, да. Разликата е само в цената. В цената и в региона. И в стила. Да, те са различни, да. Мацерата са също, да. Мисля, че има изби, които го правят и този цвят. Мисля, че в шампан има 5000 изби. Не е само една, 5000 изби и всеки се прави различно. Даже в шампан все още
тъй като има изби, които правят червено вино, което е от пинолар и което е така доста наситен цвят. Нали? Червено вино, не шампанско. Италианците има страхотни пилени вина. Те са Франчекорта и Просеко. Двете неща, които са много хубави. Да, това са класическите им неща, които са. Да, но има Просеко също много добро, много качествено. От определени региони. Ами, да, има, да. Значи, за мен лично от региона на Вал до Бядене. Това, Вал до Бядене. Аз в момента Просеко е хит в България. Ами, не мога да кажа. Сега марка не мога да кажа, но нали, примерно това зависи от дистрибутора, който е най-настоятелен и който най-така с добър маркетинг. Но Просеко наистина направи така разликата, тъй като... Да, северна, да. Просеко. Точно така, да. Точно така. Само Просеко, да. Но хубавото с това нещо е, че... А комбинацията хареса ли ми между двете неща? Ето той. Като цяло пенливите вина са предизвикателство да се комбинират с храна. Предвид вкуса им и това, което на мен много ми харесва, е консистенцията, балончетата. Тоест е поле да импровизираме с много интересни неща и консистенция на самата храна. Тоест тук, като започнем от студени преди ястия, рибни и други такива, дори суши е окей да комбинираме с пенливи вина. Абсолютно, да. Стига да не подправим много сушито с много васаби и да... Тогава ще усетите един метален вкус в устата, който идва от, от киселеността и лютото, например, на васабито. Всички сурови риби, нали, тип сашими, тартари, също са окей, ако не са силно подправени. Силно подправените храни, нали, трудно се комбинират с хубави вина. Значи като правило, колкото по-младо е шампанското или пък от нов свят, ако е пенливо вино, по-подолу, толкова храната може да бъде по-пикантна, нали, може да бъде азиатска, може да бъде тайландска. И съответно, колкото по-комплексно е виното, толкова по-проста трябва да бъде храната, но по-качествен продукт. Примерно един омар с едно шампанско отлежало, нали, примерно ком де шампан, е нещо великолепно. Но в омара, много важно, стриди, примерно. Много важно, това много хора не го знаят. Никой не трябва да се слага лимон, когато се пие шампанско. Никога, защото лимон е допълнителна киселина. Никога, това е абсолютно забранено. И това е един признак, който може да разберете дали някой така има представа от храната. Защото наистина се обезмисля цялото шампанско, понеже то е много кисело и лимонът е кисел. Натурално състояние лимона, мисля точно по този начин, изтискване на лимон върху храна, винаги ще имаме проблем с който и да е вино. Ако лимона се е случило нещо, той е в малка част от даден сос, само като аромат, е окей. Киселината ще му пречи. Всъщност виното замества лимона. Това е неговата... Не, тя е царевична полента с пюре от кестени меланжирана. От целта на качамака, на полентата, на пшеничния, на царевичния грезда. Не. Някакви други въпроси, ако няма? Благодарим. Добре, благодарим.